За себе си знам, че съм щастлив човек и бих искал хората да ме възприемат така. Този е успешен или е постигнал много са само думи на вятъра, ако няма с кого да споделиш успехите и приключенията в живота. Вярвам в голямата любов и нямам търпение да те опозная. Да започнем така. Аз съм Алек. Приятно. Запиши се на кастинг за новия сезон на Ергена. Идва лятото на любовта.